Здравейте на всички! Днес съм на едно хубаво, красиво място. Някой може да го наричат пътека към Черковното. Това е всъщност горна част на мини даунхила. Долу се свързва с самата класическа пътека, която е към Бътмиш. И това е общо взето. Интересна пътечка, игривичка. На места стръмна. Интересна, хубава. И сега ще се спускам. Приятен ден и приятно гледане. В момента няма много слънце. Няма да се вижда особено добре на камерата, сигурно. Но това е. Айде да започвам аз. Започва кефа. Е много готинко. Опа! Дръпченце. Опа! Е, малко те тесна тук, да се полюбувам на гледката. Тя да падна, бе. Айде, бе. Добре са ти педалите, бе, Лючо, не се притеснявай. Къде са ти краката? А, така. А, сега започва купона, бейби!
контричка. Така, тук по страната няма да минава. Опа! Ух, сега дъхвам към. Гаден трън. После ще гледам пораженията. С другата част на пътечката се свързвам. Добър скок, бейби! О, беше епично. Здрасти! Благодаря! Thank you.